Здравейте на всички, казвам се Анри. Аз съм Мария. Ние сме Tango Bandidos и в днешното видео ще говорим за прегръдката и за това какво прегръдката ни е дала на нас през целия опит, който имаме като танцори, какво сме разбрали и какво искаме да предадем на вас, на тези от вас, които ще дойдат на нашето събитие, което организираме и което дойде леко като гръм от... То дойде май точно на място, мисля, защото това е много всеобхватна тема и е супер важна прегръдката. Като гръм от тясно небе, не от ясно, а от тясно небе. Планетата дали не ни е тясна и тя? Можеш ли да я обгърнеш с ръце в една прегръдка? Ами точно това е, че прегръдката може да бъде все едно да си представим, че прегръщаме нашата майка Земя, т.е. планетата. И това може би една от основните концепции в прегръдката е, че тя влиза именно точно по този начин. Прегръдката ти прегръщаш партньора срещу себе си, като му даваш абсолютно всичко, ти шерваш всичко, каквото е в теб и го предаваш на човека срещу теб. И реално може би, те едни от упражненията, реално, които ние правим, са точно с тези големите топки, спомняш си в началото, когато ходихме на уроци. Да, аз това не съм го правила. Не си го правила? Не точно. Нали, за да аз може... много отдавна танцувам танго. Ти си забравила твоя да бъдеш ученичка? Аз съм забравила. Аз съм постоянно ученик, пък само това ще кажа. Не, че не уча постоянно, смисъл и аз уча, даже сега наскоро бях в Аржентина, пак имах такъв обучителен период. И те тия моменти винаги са полезни, защото не спират. Нали? Човек, ако си каже, аз всичко знам и до там спира креативния процес. Това може би фундамента, нали, в всичко в нашия живот. Абсолютно. Когато спрем да се развиваме, когато спрем да учим нови неща и така нататък, за доста от нещата закърняват, ние си мислим, че знаем всичко, всъщност нищо не знаем. Тоест... Един абсолютен застой, факт. Да. А добре, в Аржентина при кой каза, че там си взимал уроци? При Макси ходихме на доста уроци при някои други майстори. Сега в зависимост, нали? Сега ще говорим за прегръдка. И да, контакта през прегръдката е най-важното нещо, най-важният компонент, за да можеш да танцуваш танго. Правилно, комфортно, естетически, нали, добре издържано и елегантно, да. Тоест, има някой, мисля, че го беше казал това нещо от... Не знам, на урок ли съм бил и на какво. Каза, че е много по-важно да имаш комфортна и добра прегръдка и да държиш, нали, дамата си в стабилност и елегантност, отколкото... Тоест, значението какво правиш долу с краката няма кой знае какво значение, а по-скоро прегръдката и това как да накараш дамата да се чувства комфортно в твоята прегръдка. И може би това е едно от основните неща, които ние ще засегнем в това събитие, което организираме за трансценденталната танго прегръдка, е да наблегнем на всичките неща, които ние до момента сме разбрали за прегръдката, целият наш опит. Нещо, което си го спомняш като танго прегръдка незабравима или нещо такова? Ами имам... Какво усещането било? Не, това е... Нали, за тази трансценденталност, която говориме, според мен тя се постига с дълги години опит, нали, с танцуване, с взимане на уроци, с научаване на нови неща. И в един момент цялото това нещо се разгръща и ти достигаш, примерно, не се случва всеки ден обаче, само сега ще ви обясня, примерно една случка, танцувам с една дама. От момента, в който аз се прегръщам с нея, до момента, в който, нали, се разделяме, аз сядам на моето място, тя на нейното, аз не си спомням абсолютно нищо, какво съм танцувал. Не си спомням каква музика е било. Ама си спомняш да, единственото нещо, което беше, че все едно влезнах в друго пространство, ще кажа толкова е пушил, пак нещо какво е взимал, но все едно влизаш в едно друго пространство и през цялото това време аз преживях 1000 години. Един отрязък от 1000 години, което, нали, може да се струва фантастично и невъзможно, но се случват такива неща. Мултивърс. Да, точно така и всъщност излиза, какво, че ние прегръщайки някой, ти си прав, ние прегръщаме цялата вселена. Да, не го казах по този начин, но цялата... Чакай, че сега ще си помисля, че освен ти си взимал тежка и аз съм взимала... Да, не, че гледай сега, ние най-силната, защото не са наркотик или дълга, която взима, това е танца.
Не, Мария сега, защото тя се чувства така негледаема. Но точно в такива моменти, нали, когато да кажем, отиваме на милонга, направим, нали, танцуваме, правим еротичен урок, каквото да било, ти просто излизаш от цялото това статукво и от целият този живот, който имаш и все едно цялата матрица, в която живеем, се разпада и ти отиваш в едно пространство, в което кажете ми колко от вас, докато танцуват, да кажем, си мислят или докато пеят, си мислят за това, че да кажем, днеска трябва да купят 3 кила домати и може някой да си го мисли. И мен сега не се случва. И на мен не, ама ми е странно. Значи най-странното ми е как танцуваш и си говориш за някакви неща. Това ми е било супер странно, като го видя отстрани. Викам, ти хора сега, нали аз изпадам толкова навътре в някакво медитативно състояние, искам да се слея с партньора там някакви неща и ти си говориш за някакви битовизми. Странно ми е. Окей, ние всичките си говорим помежду, защото това е социален танц. Нормално е да си говорим. Това е много нали, важен компонент. По време на танца да си говориш е въпрос на етика, която, да кажем, това е например написано право, че когато се прегърнеш с някой, започнете да танцувате, просто единственият начин, по който вие може да си говорите е чрез движението, чрез танца. Това е съвсем естествено и нормален процес. Там който... всичко затиши. Да, т.е. ние изразяваме нашите емоции, защото по време на танци и може би това е якото в танцуването, няма значение какво ще танцувате. Че по време на танца ви изразявате емоциите на вашето подсъзнание или на това, какво ви се е случило през деня или предния ден и така нататък. Или въобще просто какво чувствате в момента или какво музиката ви кара да чувствате. И с цялата тази страст и тия всичките движения. И след това е като това е според мен като някакъв вид терапия. Естествено, че то не случайно в Аржентина има, то и навсякъде не само. Значи свързано с тангото има със сигурност танготерапия, но като цяло има и денс терапия, която си е част от терапевтични сесии. Танца на петеритъма също е терапия. Абсолютно, и смисъл танца, изкуството като цялото си е терапия. Защото самото движение реално те накара да освобождаваш блокажи, които имаме, всички имаме някакви блокажи, това е несъмнено. Да, това го виждам при доста хора и като завърших яр-терапия. Кога се завърши? Миналата, преди година и половина. Добре. Това е добре. Как се да? Да, исках да кажа и на мен ми се е случвало също много магични моменти, примерно да кажем, толкова се сливаш с някой партньор, че влизаш в някаква абсолютно медитативна такава, как да кажа, медитативен момент и ти като отвориш по някое време след музиката очи и ти не знаеш, даже и по време на танца и след това не знаеш къде са стените, къде е тавана, но всичко е такова се преобръща. Не съм била на никаква дрога, то наистина го усещаш. То просто е толкова флуидно и някак си отдадено вътре в някаква капсулираност, такава вътре в емоцията, че вие се преплитате и се изгубвате. Все едно няма начало и край твоето тяло и неговото, ами има просто само такава някаква съвкупност от енергия, която се преплита и е супер яко. Не мислиш за движение, спираш да мислиш ментално и изобщо по всякакъв начин за някакво техническо изпълнение на дължината на крачката, ъгъла и така нататък. Ти просто се сливаш енергийно с този човек. Да, за да стигнеш до това ниво, ти си положила някакво усилие. Естествено, да, смисъл няма как за да можеш да влезеш в точно. Да. Според мен това, нали, някои от спортистите му казват the flow, нали, когато влезеш точно или the zone, в зоната. Даже, нали, на мен ми се е случвало такова нещо, аз някой път или като адреналин или каквото да било, когато влезеш именно в тази зона, в която ти не чувстваш абсолютно никаква умора и извършва всяко едно движение по възможно най-правилния и най-готиния начин, най-елегантния. Много е яко, защото да, на мен ми се е случвало, примерно други подобни, пак ви казвам, че това не случва всеки ден, но примерно танцувам с дама и танцуваме в един момент, единственото, което виждам е на не повече от 1 метър от мен. Всичко останало е като някакъв тип, като мъгла. Такова. Да, като не мъгла, ми такова едно, дето не го виждаш много ясно.
Единственото, което виждаш, са само Даже дамата нищо не вижда, защото тя мила да тя е с затворени очи, тя което пък е още много повече. яко, нали? Да. Нали, в някакъв момент аз си представям да мога да се затворя. Значи, представи си тя колко в тая прегръдка или в Това е този, супер това яка усещане е толкова с тебе, че няма значение къде, какво, колко направите, то просто е някакъв, разбираш, някакво сливане. Да, бе, това е, нали, тая магия на тангото и тая трансценденталност, и понеже в част там на ония ден бях пуснал, че правим ивента и някой беше споменал за Кант. И една от централните теми в работата на Кант, между другото, е темата за свободата, която той разглежда в два плана, трансцендентален и практически. И всъщност идеята за тази трансцендентална прегръдка идва, нали, по лек философски начин, но ние няма да ви преподаваме философия, в смисъл няма да ви показваме философия, ние, въпреки че тангото си е като някаква доктрина. Не е това идеята, нали? Идеята е чисто практически, чрез упражнения, просто да вкараме хората в някакво състояние, което да изследват и да изпитат различните варианти на прегръдката, какво е важно, какви грешки, примерно, може би под някаква форма основно допускаме, така че да не бъдем сляти, да не бъдем нали, едно с партньора си. Но тия неща ще изследваме. Да, това са нещата, които ние през годините наблюдаваме първо в себе си. Първо сме ги видяли в себе си, ние сме работили върху тези неща и след което като, нали, хора, които танцуваме вече от една турба време, ги виждаме в другите хора и сега аз няма как да дойда на миломите и ти кажа, ти че ти правиш това и това. Няма как това да се случи по никакъв начин. Единственият вариант, по който ние искаме да предадем тази информация, е под формата точно на такова събитие, в което ние реално тази идеята дойде при нас с помощта именно на тези несметни количества танци зад гърба ни и осъзнаването, че освен да научим как практически да използваме прегръдката, има и нещо повече, което е отвъд познатото. Тоест, ние споделяме този опит, който е дошъл при нас под някаква форма, дали ще е под форма на танц, дали ще е под форма на урок, дали ще е под форма на разговор, дали ще, защото се виждаме, да кажем, взимаме уроци от аржентинци, от други преподаватели и така нататък. И в течението на времето има един момент, в който ти взимаш всички тия уроци, трупаш много информация, изведнъж по време на танца ти се появява едно като аха момент и разбираш реално какво се иска да ти кажат тези хора. И тези аха моменти са супер специални и много важни за всеки един от нас. И като танцор, и като човек, който иска да предаде това, което е научил на останалите хора, за да може цялото комюнити да расте